Чушката, лука и чесъна се наситняват и се запържат с зехтина. Подправят се спушения пипер и чилито. Веднага се сипват доматите и соса се вари около 5 минути. Прибавя се наситнения магданоз и се овкусява с захар, сол и черен пипер. Тестото се разточва на 16 части. От всяка се разточва лента върху набръшнен плод. Кренвиршите се режат на 4. Всяко парче кренвирш се увива в тесто. Подреждат се в кръг по краищата на намазнена с зехтин тавичка или тиган с термоустойчива дръжка. В средата се сипва соса и се поръсва с настъргано сирене ементал. Пече се в загрята на 180 градуса фурна за 20-25 минути.